Франция срещу Австралия. Още във вторник актуалните световни шампиони дават а, старт на своето участие. Старта, е обаче от а, няколко лоши новини. А, става про за контузени футболисти. Много ми се събра на петлите, но пък те имат толкова много футболисти, че така да направи идея Дешан да не се усети липсата им. Но, тук отварям огромна скоба. Няма как актуалния носител на златната топка Керим Бензема да не липсва. И още и още поне 5-6 футболисти. Uh, много ми се искаше Бензема да, да, да го видим на това световно, защото, както си говорихме с моя колега Мартин Георгиев, няма значение тук кой от Реал, Барселона, Байер Мюнхен, от Франция или Италия. Нека да, да се насладим на най-добрите футболисти в момента uh, и да играят на световните финали, защото... А, Бензема е такъв безспорно и щеше да бъде друго, ако той беше на терена. Но за жалостта няма да играе. Едно-едно. Първо по време, крайен резултат. Смятам, че Франция ще се справи с Австралия и то по категоричен начин. Австралийците са кора в отбор, участват на почти всички световни първенства в последните 20-ти на години, може би. Но знаете, те се класираха преди от а, зона Океания и там бяха безапелационни фаворити. Но въпреки всичко смятам, че Франция ще потегли силно, защото след това във втория кръг играе с Дания, а там нищо не е гарантирано.